Време е да направим тест драйв на камерата. Да видим каква картина дава, какво качество. Трябва и да поработим днес. Как ми се иска вече да има доматки, краставички. Тук има само трева. Трева, която трябва да се чисти. Салатата ще върви сега на патките. Ето например, много е крехка, но май не си падаме с по такава микс от салати. Толкова е крехка, че ми остана в ръцете. Няма го лохлюв тук. Сега ще ги дадем на патки. Я кажи нещо. Зеленчуци, който не яде, той е голям неща. Как чака за зеленко. Петлю, декоративен петлю. Умря му приятелката и аз го останих при големите кокошки. Трябва да му търся приятелка. Айде, банкет. Зеленко. Супер витамини. На тези бебета трябва да ги преместя на друго място. И тук е да почиста. Защото са направили какало, макало.